поканя господин Даниел Сирако да ви представи. Благодаря, Анастасия. За пореден директор да преминем техника. Окей. За пореден път, 19-то издание на Айдушко сборище, поляната, където събира дух и природа, ще проведем отново традиционния празник. Под мотото зеленото е родолюбие. Характерното в концепцията за този празник е, че всяка година в началото даваме трибуна, сцена на млади изпълнители. Тази година сме поканили Нели Солакова, по-известна като Нелица от град Пловдив. Завършила е Националното училище за музикално и танцово изкуство. Съвсем детска възраст е вокалистка и участничка в Диана Експрес. След това вече като по-голяма има много национални конкурси извън страната, като повече от 90% от участието си ги печели. Друг изпълнител, който сме поканили, е Вили Рай. Самата тя се определя като балканска изпълнителка. Нещо по-подробно за нея е, че тя е от град Тетрополе, последната съпруга на небезизвестния изпълнител и автор на песента Цингарела. Той е бил участник като гост в началните издания. Следващата е Христина Ралева. Христина Ралева е от Варна, била е певица в Акага. Сега в момента е композитор, аранжьор и има собствено студио, студио 9, в което се подготвят млади изпълнители. И накрая ще завършим с небезизвестния Илян Михов, тъй наречения Баровец, който е завършил музикална академия в Пловдив със специалност кларнет и е участвал в доста други групи и най-вече в военния оркестър на Министерството на отбраната, да, националната гвардейска част. Автор е на много песни, в момента е преподавател по музика. Характерното е за него, че е един от създателите на непопулярната извън концепцията на нашия празник чалга музика в началото на 90-те години. Но тук е поканен и цяло да пее български фолклор и негови авторски песни, които нямат нищо с това, откъдето е известен. Направихме този подбор на изпълнителите, за да има многообразие от музика, но това, което ви обещаваме, е български фолклор, естрада и популярни български песни. Ще има много атракции, за които сега няма да говоря, защото те са изненада на празника. Това, което трябва да знаете, е, че транспорта, който организираме за Айдушко сборище, е безплатен. Традиционно даваме около тон и половина безплатен чай от 22 билки. Също много важно. Достъпът е осигурен напълно свободно за всички. Идеята е да привличаме повече хора към планината с тенденцията този брой да се увеличава. Празникът излезе от общинските си граници и вече мога да кажа, че е национален. Имаме доста често посещение и от групи от други държави. Това е накратко. Имате думата за въпроси. Готов съм да отговарям. На коя дата ще бъде? 29 юни. От 10 часа удължаваме мероприятието с един час. Това е тенденция, която заложихме за тази година, тъй като този празник, 19-тия, ще е предмостието за юбилейния празник, 20 години празник на Дългите планината и туризма, който най-вероятно ще бъде в 2 дена. Ще има ли производители на биохрани?
Да, в момента сме поканали много такива групи в България, които се занимават с билки. Имаме и традиционно участие на двама-трима такива участници, които са и представители в комисията по конкурсите за билките. Аз да попитам същото, което питам вече другите организатори. Как тази амбициозна програма се финансира и колко струва? Да, аз се записах предварителния въпрос. Бюджета ни е между 12 и 13 лева, като 50% се финансира от общината и спонсори. Както каза госпожа Михайлова, този празник се оказа достатъчно устойчив, за да могат да повярват и външни спомоществователи и всяка година те се увеличават. Тази година ви казвам кои са. Това е Калинел, Ритъл Парк, Елпром. Моля? Да, да. Дължен съм да го кажа на микрофона. Братът Стояви, Туристическо дружество, Жална, Алфа Данион и други по-малки, но доброволният труд, който правят много хора, ми го отчитам и тук. Ами, понеже казахте, че виждате кои са спонсорите, Троян Прес, те са и те спонсори на мероприятието, а дизайна си е от друг колектив. Те са изпълнителите. Благодаря ви за въпросите. И за финал ще преминем към едно